така мръсни, прашни, но все пак започваме поредния клип, Daily Vlog по-скоро, защото доста често пишете да правим Daily Vlog. Планът за деня беше, който е запознат как протича при нас работен процес, планът за деня беше да украсяваме. Когато приключваме кампания при нас, едно от последните занимания, които имаме, е да украсяваме техника на входа на базата. За пета поредна година ще го правим това нещо. Само че все още женем, комбайна глътна камък, съответно, да, мръсни сме. Часът е 3 след обед. Не стигнахме до никъде с украсяването днес, затова ще бъде двоен Daily Vlog. Хем за днес, хем за утре. Да, това е първата част на видеото. Да видим първия ден, до кое стигнем с украсяването. Както казах, един камък може да четвърви разпреда за цял ден. От 12 на обяд, даже по-рано, до сега правихме комбайна, този камък, засипа транспортьора и да, докато го извадим, защото беше затисът при ротора, видяхме зор. Да, комбайна вече е ремонтиран, така че татко отива и продължава с жътвата. Оставаха някакви 50-60 декара. Време да я финишираме и нея. Така, 2 дни и общо взето сме на финала. Запалихме лампичките, всичко работи. Сега остава само да се стъмне и да видим какво сме направили тази година и крайният резултат. Дядо Коледа, махай на зрителите. Така, момента на истината настъпи, да видим какво сме направили.
И така, късо видео с това, което направихме тази година. По-семпло спрямо предишните години. Една от първите ни сиялки, ямбулка. Също така най-стария ни трактор в стопанството, Масио Фергюсън, 265 модела. Трудно е за виждане по полето, защото това е доста стара машина, но да, все още работещи. Та, дядо Коледа ви очаква на входа на село Чавдар. Няма проблеми, снимайте се, пращайте ми снимки, ще се радвам, отбелязвайте в социалните мрежи, повечето ми имате Инстаграм и Фейсбук, така че ще се радвам да видя, че сте уважили трудът ни и тази година.